Eccolo, eccolo, eccolo. Скажи, как чувствуешь? Физически. Абсолютно. Не, не е края. Това е началото на сифоните. Това е началото на сифоните. Само, че сега няма да правим сифони. Края на нашето пътуване, сигурно. Та каска съм малко изрока, но и... Снимам. Ми, тук чакаме обаче Флори да дойде да направи сифони, тема това е нещо музика и никак не мисли да прави сифони. Ще ги остане за друг път. Но все пак е като там. Все е близко на нас. Как се правят сифоните? Трудно. С нова екипировка. Но сега нямаме нужда екипировка, затова... С водолазна екипировка, не? Да. С бутилки, апарати, колани, жилетки и така нататък. Той ще бъде водолаз. Пълен набор. Всичко това го има, но някой трябва да го донесе до тук. А, този хубав зимен ден на нас не се носеше. Затова е само да разгледаме. Лятото ще бъде без вода. Лятото, когато попресъхне малко водата, защото цялото време е много. На някакви места са образували много големи кисняци, с които само видя, че едва минахме. Но се справихме. Защо трябват ли повече хора? Определено ще трябват повече хора. В момента, ако сме в този състав, много ще се изморим, трябва по два-три пъти в изуми. Но ако се наложи, ще го направим. След като се заели с тази задача. Добре. Ето светлинки там са излежаващите се шкарняци. Ну, давай! Готов ли? Да. Аз не мога да светна, да спивам лицето бе те. Ти като светиш така отсреща на камерата, не се виждаш. Аз ли? Не. Thank you.
Това и ми вече кава. Леко соня на лонч камерата от Вилма. Оли го май френд. Дай. Айде, като клапа, ще мачка. Клапа, че капи, дай, от фото. Белка. Дубо змията. Духаш? Ще да не бъде. Не, веки ти казвате, моя лъга. Той се представя, че добива мърши, да? Е, това е мърши, е го бе. Мършляч. Това е мършляч. Това е сега част от това. Ама искаш ли? Я мисля, как ни гледа момент. В тази каска съм голям изрод. Изпаднал германец. Батарио, бе, към? Аз след по един лев да ли се бавим за това нещо? Къде отиваме, бе? Гро, дай ни лев! Мъд, пускай, бе! Ей, Цецко! Къде отиваме, бе? Дайте два лева на полицай! Къде ти къде отиваме? А? На бензинджините? На бензинджините, на тунджа! Не, после къде отиваме? Да клапаме на село. Да купаем мамулите. На коя пещера? На мамулинци. На копаници. На копаници. На разбитата ли? За дънинг. На разбитата ли? Чай, че ги обърках. Разкопаница. Разкопаница, да.
Това е дето нашия кумшия е бил дългогодишен правител на хижа Сребрострой. Ето е хижата. Тук е някакво езерко, има замръзнало. Ел на хижа от среща, коя е, бе? Доста красиво.